предизборното ни студио. Сега ви представяме още един кандидат за народен представител от Старозагорски избирателен регион от листата на ДПС, доктор Тунджай Юстюрк. Здравейте! Здравейте! Добро утро на вас и на вашите зрители! Доктор Юстюрк, да започнем този разговор, понеже сега сме в разгара на третия пик, така да кажем, на COVID-кризата. Две основни теми са актуални в момента, като теми, които засягат цялото българско общество. Едната е COVID-кризата и втората е организацията на изборния процес. Да започнем с COVID-кризата и какви са основните анализи и изводи на ДПС по отношение на управлението на COVID-кризата? По отношение на COVID-кризата, първо искам да поздравя и да изкажа моите огромни благодарности за достойната работа на моите колеги, както на медицински специалисти, така и на немедицинския персонал, който работи на повече от 100% на възможностите и от възможностите и силите си. Към настоящия момент, така наречения трети пик все още не е достигнал своя връх според мен. Имате предвид, че още нагоре ще расте бройката. Днес е рекордна за цялата, от началото на пандемията до сега. Данните са такива, че всеки изминал ден постигаме нови рекорди, т.е. нови върхове. Това означава, че все още не сме достигнали платото, което е изключително важно с оглед съхранението на живота и здравето на нашите съграждани. Аз призовавам нашите съграждани да не забравят медиците, които се борят повече от една година на първа линия с тази не толкова лека световна пандемия. Тя не е характерна само за България, тя е изпитание пред целия свят. И апелирам да продължават да ги подкрепят така, както ги подкрепяха в началото на COVID-кризата. И всяка вечер излизаха в тяхна подкрепа да ръкопляскат от терасите и от прозорците на домовете си, да продължават да го правят. Те наистина имат нужда да усещат тази подкрепа. Вие сте и медик. Като медик също може да кажете как се управлява и как бихте управлявали тази COVID-криза. Аз непрекъснато в моето ежедневие и в работата си при среща с хората непрекъснато се сблъсквам с проблемите, които COVID-кризата изкара на бял свят. Тях ги имаше и преди появата на COVID-кризата, но не бяха толкова видими за обществото. По принцип, проблемите в системата на здравеопазването в България са доста и ДПС има визия за справяне с голяма част от тях. Както и по време на самата COVID-криза, чисто човешки, чисто физически ДПС оказа помощ на голяма част от лечебните заведения в страната, тъй като недостига на апаратура, на консумативи, беше на лице в самото начало на кризата. Сега, година по-късно, същите проблеми продължават, но част от тях са покрити като такива. Тук се оказа един от сериозните проблеми се оказа недостига на медицински персонал. На медицински сестри, на среден медицински персонал, на немедицински персонал също, които са ангажирани с лекуването на COVID-кризата. Налага се колеги от различни специалности да лекуват пациенти с коронавирус инфекция, а и колеги, които са със специалности, които са насочени директно към лечение на COVID-заболяването,
се оказа, че са доста малко. Тоест, техните специалности се оказаха не толкова атрактивни за специализация и не толкова желани от младите колеги, които завършват медицина и желаят да специализират. Така че нашите усилия ще бъдат насочени към създаване на по-добри условия и по-лесно зачисляване за специализация от новозавършилите лекари, както е в по-напредналите европейски държави, и осигуряване на по-добро заплащане, мотивиращо тези хора да желаят да специализират тези специалности, съответно заплащане и след взимане на специалност, мотивиращо да останат и да работят в България, за да могат да ни лекуват нас, българските граждани, когато е нужно. По отношение на ваксините, каква е позицията ви? В различни периоди... На последно място сме в Европа. Да, факт е, но посочването... Но сме на първо по смъртност в Европа също. Също е факт. Следим отблизо развитието, но факт е, че човечеството през различни периоди от време се е спасявало от най-различни пандемии световни, благодарение на откриването на ваксини, които да предпазват хората от по-тежко боледуване най-често. Те не предпазват от заразяване. Те предпазват онези групи, които са по-уязвими, да не преболедуват толкова тежко и част от тях евентуално да не приключат с летален изход това заболяване. Към настоящия момент в България и в Европа са регистрирани 4 ваксини на 4 производителя, които имат разрешение за ползване в Европейския съюз. Все още последната ваксина не е пристигнала в България, която е с оглед на съхранение е най- така благоприятната и е с една апликация. Важно е да се ваксинират хората, защото ваксината създава имунитет срещу вируса. Коя ваксина точно ще се избере? За съжаление, към настоящия момент в България нямаме възможност да имаме възможност да посочим, но не и да получим към днешна дата ваксината, която е желана от нас, поне от повечето от нас, и се задоволяваме с това, което имаме като наличност, което ни е предоставено от производителите. Както казват други ваши колеги, по-добре каквато и да е ваксина, отколкото... Никаква. Отколкото никаква. Не знам, да не ме обвинят сега, че правя пропаганда тук, но предполагам, че това е вашето мнение. Като лекар ви питам. Смятам, че не сме в положение да правим каквито и да е пропаганди. В състояние на биологична война сме, според мен, и трябва хората да, докато се открие целенасочено лечение, т.е. медикамент, който може да лекува това заболяване, ваксините са единствения ни избор да преодолеем по-леко това заболяване в случай, че бъдем заразени. По отношение на организацията на изборния процес, имате ли някакви коментари и опасения най-вече, предвид на два факта? Първо, ще се провежда в състояние на пандемия, и второ, сега вече знаем, че има изключително сложни протоколи за попълване от секционните избирателни комисии. По отношение на пандемичната обстановка, естествено, изборите няма да бъдат такива, каквито са били до този момент. И самите избиратели ще бъдат по-предпазливи по отношение на напускане на домовете си и отиване до урните за гласуване. Самите избирателни комисии ще бъдат затруднени до толкова, че първо няма да бъдат обучени както са били обучавани досега по стандартния начин. И второ, протоколите, според това, което е в публичното пространство, наистина
са малко по-сложни за попълване, но тези, които са участвали на избори преди това, т.е. тези членове на секционни комисии, които са участвали, са попълвали подобен вид протоколи и са запознати с по-голямата част от работата, която трябва да свършат. Тоест, протоколите не са нещо ново за хора, които се занимават. Казват, че са най-сложните обаче от всички избори до сега. Така е. При тях има методика, която трябва да се следва, за да не се сбърка накрая числото. Има засечки, които трябва да се правят в случай, че имат опит членовете на секционните комисии с избори предходни, смятам, че могат да се справят и с тези протоколи. Тоест, вие нямате опасения по отношение на прозрачността и на коректността на тези избори? Не би трябвало да има проблеми. Ние сме по принцип положително настроени. Позитивизма, въпреки че се намираме в усложнена ситуация, позитивизма е нашия девиз. Ние сме една от най-младите листи от Старозагорския регион, листата на Движението за права и свободи, а и в цяла България средната възраст на колегите кандидати за народни представители е около 40 годишна възраст, с необходимия политически опит, с необходимия потенциал и знания и умения. Смятаме, че ще се справим и с тези избори. Кажете ни каква достойно. Е позицията ви за видеонаблюдението? Това е тема, която се коментира по отношение на изборния процес. Видеонаблюдението е нещо, което ваш представител в Централната избирателна комисия обаче пожела да бъде обжалвано това решение. Затова ви питам каква е позицията ви. Да, така е. Видеонаблюдението от една страна е нещо положително, но по време на избори да има видеонаблюдение може би не е най-правилното нещо, което се предлага. По време на броенето всъщност е видеонаблюдението. По време на броенето, тъй като всяка една политическа партия има своя представител в секционна избирателна комисия, има правото и да излъчи свои застъпници, наблюдатели, които също могат да участват по време на броенето на бюлетините. Така че видеонаблюдението е нещо, което може би ще създаде по-голямо напрежение сред хората, така, които така или иначе се смятат, че няма да могат да се справят с задачата да проведат едни честни и прозрачни избори. По-скоро би предизвикало хаос, отколкото да допринесе с нещо. Това ще предизвика притеснение. Това ви е съображението. Да. Добре, ако имате още нещо по организацията на кампанията, ако щете и на изборния процес, какво може да допълним към тази тема? По отношение на кампанията, ние... По-различна е тази кампания. Така е, по-различна е. Вие в принцип залагате на срещите лице в лице, на мащабните събития и събирания. Но на тези избори се наложи малко да променим този си подход, въпреки че отново сме сред нашите избиратели, но правим повече срещи с по-малко хора. Тоест, пригодихме се към условията на коронавирус, тъй като опазването, както в началото казах, на живота и здравето на нашите съграждани, а и на нас самите и нашите близки е най-важното нещо към днешна дата. Поставили сме си като основна задача да върнем нормалността в държавата и това смятаме да го постигнем чрез рестарт на държавността. Смятаме, че държавността има нужда от рестарт. Кажете каква сега основно по тази ваша идея, какво значи рестарт на държавата и да върнем нормалността? Ами, през последните 10 години сме свидетели в страната на криза в демокрацията и на държавността, която се изразява в принизяване до пълен абсурд на Народното събрание и неговите функции. Чрез незачитане на конституцията, на законите и липсващия диалог
както между институциите в държавата. Най-висшите институции в държавата са в непрекъсната война. Най-висшата трибуна, тази на парламента, се използва за прокарване на езика на омразата, на незачитане на различното мнение. По отношение на законодателството, напоследък сме свидетели, че то все повече е пропито с лобистки, с нискокачествени текстове. И бюджета на страната напоследък се харчи като средства от харчени от личната торба, а не като държавен бюджет. И всичко това, което изброих до тук, са симптоми на тежка ерозия на държавността. Именно за това ние предлагаме да възстановим диалога между институциите. Ние ще се борим за това в следващия парламент, за възстановяване на диалога между политическите партии, възстановяване на диалога, ако щете, и между гражданското общество, защото напоследък все повече са поляризирани хората, са на различни полюси. И, по какви ли не теми, да. Да, по какви ли не теми. И най-важното е, че политическите опоненти не са врагове. Това трябва да се знае от хората. А и хората не са врагове помежду си. Могат да имат различни мнения, но това не означава, че не може да се седне на една маса и в името на добруването на страната да се взимат съвместни решения. Взимам повод от вашите думи. 30 години по-късно се налага отново да казвате, че и ние се съгласяваме, и да припомнете, че политическите опоненти не са врагове. Защо обаче в страната ни има точно такава нагласа по отношение на политическите опоненти? Ние сме винаги все едно сме на война, дори политици говорят с военни термини, включително и в момента в предизборната кампания гледаме клипове с подобен език на агресия и на омраза. Какво се случи с тази държава за 30 години, че се върнахме на тази изходна позиция? Именно за този език говорих и преди малко. Този език е крайно време да бъде заменен с приоритети, които ще изведат страната в тази от дъното на нормалността, както казвате. Това точно ли е нормалността? Така, в нормалността. Понеже ние в България с този ръст на икономиката, който имаме, който е средно 2-3%, то е средно толкова и за другите европейски държави, няма как да догоним тези държави, които са доста пред нас. Затова ние предлагаме да се седне на масата и да се говори за ускорено икономическо развитие на страната, което е основано на зелената икономика, която е приоритет на Европейския съюз, на дигитализацията, на замяна на въглеродните емисии, на въглерода с водородни и високи технологии, и не на последно място включване на активните и свободни граждани в управлението на страната и в вземане на решения на местно и на национално ниво. С кого ще управлява ДПС? Това е големия въпрос на всички избори. ДПС е готово да управлява с всички, които приемат програмата на Движението за права и свободи, с всички, които са готови да седнат на масата с ясни приоритети, с програма. ДПС е готово да управлява с програма. Това всички, които подкрепят програмата ви, независимо кои партии са. С всички партии, с които съвпадат нашата програма, естествено няма да управлява с тези, които сеят език на омразата. Те са видими, те са ясни. Казвате ли конкретно с кого няма да управлявате? И противопоставят хората едни на други. С тях няма как да управляваме ние.
Ние защитаваме правата и свободите на всеки български гражданин, но сме против противопоставянето на хората. Добре, да не искате да влизате в конкретика. Да. Разбирам, поглед към региона, който е в фокуса на зелената сделка. И по този повод всички политически партии имат своята визия. Или поне си мислят, че имат своята визия за това как да се извърши това преструктуриране на региона. ДПС също има силни заявки в тази посока. Да, ние имаме, дори сме включили в нашата програма. И един от основните мотиви на нашата програма реално е зелената икономика, високите технологии, водородните емисии и дигитализацията. Стара Загора е един регион, който полага основите на част от нашите приоритети и към настоящия момент. Ние трябва да продължим да доизграждаме това. И по отношение на... Като за начало трябва да се привлекат в Стара Загора инвестиции, за да може нашия регион да просперира. Тоест инвестиции, които са базирани отново на тези приоритетни групи. Тоест иновации, високи технологии и зелена енергия. Да, нашия регион е един от най-засегнатите от тази зелена сделка. Европейския съюз в момента е разработил механизъм за справедлив преход от въглеродни емисии към да кажем неутрална. Неутрална, да. И си е поставила енергия за цел да постигне пълен неутралитет към 2050 година. Да. Въпросът е какво и как трябва да бъдат изразходвани тези европейски средства, за да бъде региона възобновен и да няма затихващи функции. Така, за какво да се харчат парите? Ясно. По-просто. Да. Те парите трябва да се харчат точно за преобразуване на източните, които генерират въглеродни емисии и парникови газове към такива, които не генерират въглеродни емисии. Това засяга секторите и енергетика, и секторите на земеделието, т.е. преминаване към биоземеделие е една от възможностите, които ние имаме. Засяга и производствените предприятия, които трябва да намалят вредните емисии, които отделят при производството на техните продукти. Трябва да се преквалифицират кадрите за работа с новите технологии, с тези, които позволяват да имаме по-чиста околна среда, по-чисти води, по-чиста енергия, по-чист въздух в Стара Загора. Ние определено имаме нужда от такъв. На финала да ви попитам, какъв депутат смятате, че трябва да бъдете? Какво няма да позволите в работата си? В работата си, както и досега съм... Вие сте общински съветник. Доказал в Общинския съвет вече втори мандат в Стара Загора. Бих подкрепил всяко едно предложение, което ще изведе страната на място, на което тя заслужава да бъде. Тоест, естествено, моята експертиза е в сферата на здравеопазването. Там, може би, ще бъда най-активен, включително и за нашия регион, както и в момента участвам като част от Общинския съвет. Но няма да позволя да има двоен стандарт за хората и няма да позволя от
трибуната на Народното събрание да се сее език на омразата. Финални изречения и номера на бюлетината може да кажете. Номера на бюлетината е 9. Призовавам всички наши съграждани, които намират себе си в програмата на Движението за права и свободи и своите виждания, като такива да ни подкрепят. Всеки от нас мечтае за чиста околна среда, за чист въздух, чиста енергия, чиста вода, чисти храни. Ако смятате, че нашата програма ще бъде достатъчна за постигане на тези цели, както наши, така и ваши, подкрепете на 4 април с бюлетина номер 9. Доктор Тунджай Стюрк, кандидат за депутат от листата на ДПС за 27-ми Старозагорски избирателен регион. Така приключваме с днешното издание на нашето предизборно студио и на предаването ни. Успешен и спокоен ден ви желаем. Купуването и продаването на гласове е престъпление.